къде е? Много близо пак. Ето така, това е вече Енея Парамус. Плажа, не помня как се казваше, ама после ще го напиша. И тук почваме. Има задължителна консумация. Е така, нашата се 150 евро на ден. И трябва да направиш така консумация, което е доста legit. Е, това е зекна си две. И общо взето, мисля, че това е най-важното. Има и някаква крепост, която бях заснел на това така надуваема. Ето вашата якичка. Ще го проверим. Така добра идея за деца. Това е, ние сме гладни в Гърция и това е в развитие този епизод.